Как протича процедура микрониделинг секцион при нас? Първо попълваме информирано съгласие, за да се уверим, че сте подходящи за процедурата и тя е напълно безопасна за вас. Предоставяме ви лист с упътвания за домашна грижа. Почистваме старателно зоните, които ще обработваме и ги дезинфекцираме, след това нанасяме обезболяващ крем. Правим снимки, за да проследим резултатите. Отваряме еднократния консуматив пред вас, за да сте спокойни, че всичко е стерилно и сме покрили най-високи нива на безопасност. Настройваме параметрите, с които ще работим и преминаваме към действие. Не се усеща почти никакъв дискомфорт. Обработваме всички зони старателно, за да не пропуснем важен за вас участък. Назолабиални гънки. Не пропускаме да третираме както долен, така и горен клепач, чело, шия и деколте. Зоните се избират спрямо индивидуалните проблеми на клиента. Завършваме процедурата с успокояващ крем и слънцезащита. Запишете своя час сега и започнете промяната.